Родопите, земята на Орфей и Евредика. Могъща, приказно красива, необхватна, величествена, с върхове устремени нагоре към небето. Планината ни привлича с зелените си поляни, послани с цветен килим, с каменистите ридове, ридуващи се с остри скали, зъбери и ждрела, с буйните си реки. Тръгваме с джип от Триград, за да видим някои от красивите природни забележителности на планината. Минаваме през тесния Триградски каньон на Триградската река с високите отвесни скали. Първата ни спирка е Пяната гора, символ на борбата за живот. Гората расте върху свлачище и горния слой постоянно се измества. Дърветата в стремежа си да възстановят вертикалното си положение спрямо земята израстват в причудливи форми. Тя е пример и за нас, как трябва да се отговаря на трудностите, пред които ни изправя животът. Как трябва да се борим, за да продължим да вървим напред и нагоре. Всяко дърво си гледа в своя посока. Аз с много високи подпочвени гузи, тук е нещо като мочурище, има постоянно движение на земните маси. И това дърво, дори като го видите, вижте как буквално корените му са тръгнали в две различни посоки. Продължихме да се изкачваме по тесния планински път. Отправихме се към 7 чудни езера, заобиколени от величествени гори и слънчеви поляни – Чаирските езера. В момента, в който стигнахме края на гората и вдигнахме поглед нагоре, пред нас се откри чудна гледка. Ширнаха се тучни ливади и красиви поляни, окъпани в разноцветни багри. Въздухът ухаеше на билки, а лъчите на слънцето приятно галиха лицата ни. Това беше един от моментите, в които оставяш без думи и се отдаваш на красотата и величието на природата. Thank you.
Следващата ни спирка беше село Чамла, намираща се близо до село Мугла на 1600 метра над морска височина. На времето тук е кипял живот, а днес тишината удобно се е настанила в изоставените къщи. Запустяло и обезлюдено напълно през 80-те години. Това е било селището, построено някога най-високо в планината. Няма какво. 80-те години вече се обезлюдява, поради основно поради изключително тежките метеорологични условия зима. Старата къща ме гледаше с едното си око, като че ли ме следеше. Доближиха. Едно свидно ми стана. Какво толкова има? Една руина. Просто кирпичина сграда. Напускаме това място с огорчение от гледката на запустелите и полуразрушени къщи. Къщи, в които някога е имало живот. Чува се детски смях. А сега смехът е заменен от свистенето на вятъра в отворените празни стаи, прозорци и врати. Продължихме към Дряново тепе. Тук оставяш с впечатлението, че сякаш се намираш в центъра на Родопите. Отсякъде си заобиколен от назъбени планински вериги. Дишам въздух на Родопа, дето всичко зеленее, дето чановите хлопат и Орфей си още пее. Тук камъкът, дървото, тревичката, птичката, човекът гледат нагоре, където земята се слива с небето. Планината ни омайва с нейните нежни напеви, които бликат отвсякъде, пее горнякът, понесъл смолистото дихание на безкрайните родопски лесове. Пее потокът, увлечен в весела игра на бистри струи, пеят птиците, захласнати в безкрая на небето. Заредени с енергия се отправяме към Вълчи камък. От него се открива великолепна гледка към опашката на Триградското ждрело, което започва от село Триград и продължава на село към село Геоврин, продължение на около 7 км по течението на река Триградска. Този връх се казва Вълчи камък, защото един овчар убива вълчица. И тя се оказва, че има малки. Той взе от малко. Той взе да гледа малкото. Той порасна, станало голямо. Почнало да му взема от овцете. И той, вместо да го убива, го прогонил, за да не му взема от овцете. И вълкът, като е бил прогонен, той е идвал на това място. И когато е било лошо времето, той е извън на това място и е вил, за да може да предупреди овчарът да припере овцете, за да не ги удари някакъв гръм от лошото време.
черешката на тортата от нашето еднодневно пътешествие беше дяволското гърло, една подземна пещерна мистерия. Преминахме през изкуствено прокопан тунел, за да се озовем в бучащата зала и да видим най-високия подземен водопад на Балканите. Името на дяволското гърло идва от формата на естествения вход, който поглъща водата на реката. Дяволското гърло фигурира под номер 88 в списъка на 100 национални туристически обекта на Българския туристически съюз.